Земните пластове се разместиха 12 минути преди полунощ. Трусът, разлюлял Сливен, е вертикален. Според Европейският сейзмологичен център не са регистрирани вторични трусове. Земетресението не предизвика паника сред жителите на Сливен, а само оплаха. Има ли някакви поражения? Поражения никакви, но само стрес. Очаквах и втори трус, ама слава Богу. Това беше, макар че на първи етаж, доста силно се усети. Нашата врата просто се разлюля цялата. Беше много страшно, макар и за кратко. Значи аз бях прав и усетих с земята как се тресе. Значи друг път поне минута стресе, аз сега изведнъж нещо и спря. Сливен се намира в Маришко-Тунджанската сейзмологична зона, за която са вероятни земетресения от 8 степен по скалата на Медведев, Шпонхор, Карник, което може да нанесе сериозни щети, разказаха експерти в общинската администрация. Все още няма сравнителна таблица между тази и скалата на Рихтер, но според специалисти, четвърта степен по Рихтер е сравнително силна за Сливен. Сливенски вести.